Здравейте, аз съм Антония. 5 години бях обект на медийно затъмнение и въпреки, че всяка година представях своя отчет за свършената работа в Европарламента, никоя медия не го публикува. Сега съм единственият евродепутат, който публикува своя отчет за цялата работа за мандата и отново няма никакво отразяване. На всичкото отгоре, през последните дни стана ясно, че големите политически партии ГЕРБ, БСП и ДПС са силно заинтересовани да не участват в никакви дебати. Може би защото няма какво да покажат. Може би защото техните евродепутати не свършиха нищо особено в Европарламента, а новите, които кандидатират, няма каква кауза да предложат. Поради което правят изкуствен бойкот. Правят отказ от участие в дебати по националната телевизия, с което нарушават възможността на по-малките партии и на другите участници да заявят своята позиция, да кажат своите приоритети и да информират гражданите. Смятам това не само за непочтенно, смятам го и за нарушение на подписаното споразумение в националната телевизия, смятам го за нарушение и за подписаното споразумение с неправителствената организация днес за почтенни и прозрачни избори, смятам го за опит за манипулация на българските избиратели. Освен това, ми прави впечатление, че тези политически формации в своя страх и безсилие предимно се опитват да манипулират вота. Питам, кой се страхува от Антония Първанова?